Стара Загора посрещна днес международна лекоатлетическа щафета, част от световния лекоатлетически пробег. Щафетата пристигна на стадион Трейс Арена в Стара Загора. Днес да бъдем домакини да посрещнем световния пробег на мира, който минава през 70 държави, 40 от които се намират на територията на Европа. Ние като спортен град, който ще бъде Европейски град на спорта през 2017 година, подкрепяме такива инициативи и прояви. Международната лекоатлетическа щафета има за цел да насърчи съпричастността между народите и да спомогне за изграждането на един обединен в усилията си за развитие свят. Пробегът на мира е най-мащабната и най-продължителна изява, посветена на мира. Провежда се вече трето десетилетие. Факелът, символизиращ стремежа на човечеството към по-мирен свят, пристигна в Стара Загора, носен от 15 спортисти. От града на Липите лекоатлетите заминаха за Казанлък.